Ой, не знам как се минава това. Роби, ела, имаш откът. И ела да ме отключиш, не знам как се отваря. Явно не е откът. Тази ще путя от Роби. Той къде е? Роби, как се качи там? Роби ще ни покаже. Аз ще следвам. Това е шорткът. Го знам. Чакай да оцелих, Роби, чакай. Спидър, бе. Това ли е било? Как сме се объркали. Роби, на дървото ли е? Не. Не мога да се захвана. Добре, хора, това е много як паркур, просто е малко умота. Аз не знам просто как да се кача. Роби, измисли ли го? Ето го какво е. Добре, айде. Май това е наобратно. Не е наобратно. Чекпоинт. Аз мисля, че е наляво. Това как се прави? Роби, имам идея, виж, от тук да се баунснем на това и да се качим на оградата, за да скочим на тези. Аз ще се опитам от тук да се баунсна. То ли стига? Какво? Да дойда ли? Ами аз мисля, че трябва да се качим на тези. Трябва да се... Роби, ела, виж, пробвай и така да се баунснеш. Виж, ето тук... трябва от начало. Чакай, ще първо да се... Виж, качи се на и това, виж. Пробвай го. Виж. Ей тук, да се баунснеш директно върху оградата да го виждаш. Май това е начинът. Почти, ама е възможно. Почти сигурен съм. Чакай само. Успя ли го? Чакай, ей така се засиля. Почти, наистина е почти. Чакай само. А ти как се качаш после горе?
Хилваш ли се? О, ти се там чекпоинта. Вземи си чекпоинта. Ви скочи по-високо. Почти! Сигурен съм, че може. Я пробвай ти да видя отдолу как изглежда. Давай. Да видя дали е възможно, дали изглежда възможно. Давай. Баус ли се? Изглежда, че можеш. Оле! Чакай, аз скочих на това. Трябва да се кача горе да си взема чекпоинт. Как да си взема чекпоинта? Бе, телепорт ли при тебе? Телепорт ли, бе? Какво? Ти го изплю. Чакай, Роби, стой там. Чакай да си взема чекпоинта. Ле, Роби, виж. Аз ще се опитам да се баусна мощно. Роби, видях как! Видях! Ела! Ела! Намерих пътя. Има друг път, после сме го видяли. Като прости сме били. Ела, гледаш ли? О, паднах. Чакай, стой там, стой там. Това е пътя, Роби. Давай, скачай. Скачай. Възможно е, скачай. Това е, тук има друга пещера, която не сме били. Чакай, чакай да дойда. Не сме били, честно. Ай, давай. Опа, падна. Това е пътя. Но няма какво друго да е. Пробва ли се? Възможно е, аз го стигнах. Телепортни се. Що се телепортна? Ето, тук има нагоре. Да, тук има, чакам те. Ей, тук нагоре. Това е възможно, при това лесно, давай. Давай тук. Спами го, спами го. Чакай. Давай. Тук какво се прави? Виж. Виж. Сега на къде? Не оцелих. Чакай да се телепортна, чакай. Давай. Давай. Браво. Чекпоинт. Давай. Хора, този паркур е много интересен. Това стана много як паркур, но е много дълъг. Чакай да се телепортна. Тук какво се прави сега? Не може да скачи. Опа. Чакай да видя. Виж, Роби. Роби, виж, Роби. Ей, това не е... Не, това не може. Скачай. Само не във водата. Не го оцелих.
Чакай да ще телепортна. О, фейк. Сега как се качим? Това е единствения шанс. Ние не сме читали. Скачай. Окей. Това беше глупо, не? Роби, видях къде е и май знам, че тук ще има телепорт. Има някакъв диамант, който сигурно телепортва. Но ще стигнем до там. Навсякъде. Накъде е? Това? Аз не знаех, това е така. Давай. Много благодаря, добра идея беше. Как е да се телепортна? Най-накрая малко ще говоря. Най-накрая Роби говори това. Най-накрая и той да го почуваме. Калина стига с телепортване, бас читването. Право. Там и да оцелява час. Айде. Това е първи епизод. Умрех на финала. Няма го читвам, ще го мина наново. Калина, ще се телепортна, бе. Абе, аз исках обратно да направя. Аз ще го спидърна, естествено много добър го спидърна. Опа, сори. Калина, стига, бе, брат. Аз ще покажа откъде се качваш. Виж, ти тъпица е от тук. Виж, тук има вода, бе. Ето. Защото мисля, че водата килва. Ти тъпля си къси. Аз не мога да го скоча. Аз скоча. Ти тъпля си къси, посран си. В друг да си, опа. Забави да се баланса за малко. Телепортни се, ако искаш, аз съм на финала. Не, няма да читвам. Не съм читър като тебе. Кой повече читва? Вие може да кажете. Чакам. Давай, аз читвам повече в мечтите ти. Аз те виждам тук на местата на стъпя диаманта. Бяхме последния джъмп на Вижте диаманта. колко секунди го минаваме. Това е това е повече от 5 минути. А във видеото даже е повече, защото ние почнахме няколко пъти. Давай, Робърт. Давай. Лета. Давай. Ето. Това е много яко. Марка се изботва. Ще има да ми отнем. Не, няма да мютваш нищо. Тихо. Ако мютнеш нещо, ще посера. Тихо. Тогава тихо, ако искаш. Тук ще има някакъв мощен джъмп. Калина. Виж. Паднах. Телепортирай се. Не, няма да го минаваш. Стига. Че нещо ще се убия. Аз съм тук на гогача. Роби, без да псуваш. Това не е псуване. Това е гаделичкане, хора. Учеви на новите езици. Аз го минавам. Паднах. Чакай, дай да се телепорта. Хора, това е нашия език, който целият свят говори. По-скоро цялото училище. Няма да казваме в кой град живеем, в коя държава от знае. Не! Говорим Паднах. янски. Не, ние говорим, ние сме от гогаческата религия. Минах го! Мале, ние вярваме в Гог. Стига, тихо. Ние вярваме в... Тихо! В пророкът Гого. Мале, колко як. Влизане в къщата.
има горе пърко, ще те изчакам, Роби. Идвай, трябва да се качиш по водата, виж. Слез. Това е. И вземи чекпоинта. След това ще трябва да се качиш през водата. Давай. Оп. Сега скачаш там. Скачаш по дърветата. Тука. И взимаш чекпоинта на първо място и давай. Катай се. И не те оцели. О, добре, че избягах на време. Не ме блъскай. Айде, идвай. Какво е това? Чакай, я. Имало е тази път. Тук, но не знам къде. Сега натам. Давай. Моля, това е много яко направено. Ох, направи го, чакам те. Не чаках ме. Правим с едното чекпоинт. Скачай. Аз паднах в плаване. Роби, защо съм такъв слабак? Аз не мога да го балансирам. Да те ударя, Роби. Как падла. И да те оцелих обаче. Айде, оп. Спри се. Спри се. Аз те пукнах ли, бе? Направо те пъснах, махни се. Лява. Я ме префърли през оградата, давай. Това е чит обаче. Връщам се. Какво се прави? Мислиш, че ще кажеш как го направи този джъмп? Ще го направя в този. Давай. Тази врата трябва да се отключи явно. Колко логичен съм. Аз намерих пътя. Хвале, как се баунснах. Аз съм от начало. Не стана. Чакай. Давай. Първо аз ще пробвам. Чакай, аз напиши спаунпойнт. Ти успя. За малко си казах, че се бъглях. Чекпоинт, най-после. Оп. Да, аз съм цъкал. Роби много псува, той е голям псува. Опа. Тука, Роби, тука. Роби. Давай. Колко сме добри. Нещо съм казал. Казал го и се пукнахме. Тоест аз. Тук аз съм баунс нещо като маймуна. Аз не съм маймуна и не успях. Тук има чекпоинт, идвай. Тук ще има баунс джъмп, аз не го оцелих. Чакай да не вземам миналия чекпоинт, чакай. Не го оцелих пак.
Боби, това джъмп, що е толкова труден? А, не, айде, давай. О, фейк. Не, тук ли е? Тук е, виж. Боби, виж, тук е. Опа, напал така се обърка, че се ядосах. Знам, просто се ядосах. О, направи джъмпа, маленко. Добре, опа. Това е тази водичка. Ух, за малко, маленко, съм слаб. Как се отключва тази въд? Опа. Мале, трябваше да те потава. Бауснах се като медуза. Опа, те да се бауснах. Боби, давай. Уп. Боби, идваш ли? Ние се появихме на ново място. Идваш ли? Идваш ли? Къде си, бе? Къде си ти? Аз съм тук, където ти скочи някъде и си тръгна. Чакай, айде, ще телепортна, виж. Къде не виж? На тук сме, на там. Ле, виж аз как минах, виж. И тука. Ти оттам на първия път, ама после забрави. Не, ти просто тук ме избута, ако не знаеш. Дали е вече 1000 секунди минаваме. Даже ти си пъс собака. Ако тебе нямаше тук, ще вече съм минал. Мило ще говорим. Това как се отваря сега? Това нищо няма. Уф, Не се отваря, просто си посерач. Това ще го мютне. Опа, нищо се оказа. Не, няма се мютне, искам да хората видят колко си просто па. Не съм казал. Да, хора, ще мютваме много. Много ми създава много работа. Не знаеш, че и аз мога. Отчете ти рекордваш, ха-ха, лузер, оп. Мале хора, Роби е много добър. Мале... Е по-слаб от мен. Мале, пази се. Тук трябва да се скочи. Тя водата се баунсва. Дигай ме. Давай, спами. Абе, ние сме много прости, бе, той има от тук път. Не. О, аз мисля се метна ти. Опа! Айде, сложи ти това свежо, що го изключи, бе. Ти малум да бе си, каква сега си? Не, ти ще падне. Не. Гледа там, бе! Гледа там! Абе, докато не искаш да бута. Опа. Бързо, не се качвай! Оп! Айде! Айде, пъти! Yes! Мале, пукна се. Не, чакай. Няма да стане това. Ау! Мале, хора, бързо. Той идва ли? Той като той нямаше ме направи, хора. Ау, как ме избута този. Хора, бързо докато той бяга. Бързо докато той не е дошъл. Бързо, хора. Не, той дойде. Аз го минах ти докато дойдеш. Тук не знам как се минава.
Ето на къде, ето. Не, явно не е напред. Ти как се озова там? Само ми кажи това. Кажи как се озова там. Кажи ми го с думи. С думи, не с чат. Ти си го препувал като лутни. Така, виж. Така. Много говори хора. Ела, тук. Така, идваш тука. Бум. Така, идваш тука. Качваш като маймуна, мафам се кат. Изкачаш тук като лут. Скачаш. Да. Бум. Изборстваш. Това ще го отне. Няма. И готово. Панар. Не, че е така. Тъй като телефончик, дай само да се ме бутнам. Само да се... Посярач, ама тук на къде трябва са? Тук е, много съм тук. Знам, ами. Да, ще имам тройка по български. Само да съобщаваме коя госпожата ми. Диана Пускова на Салам. Опа! Валя, как ще трябва да мютвам тежко, ще има толкова мют в цялото видео. Няма. Това си аудита горе е яко. Не, ти каза една дума, която няма да има 100%. Но всичко е вайера. Лешко. Не почвай се. Не! Роби! Извинявай, Роби! Роби, извинявай. Путаш още един път, ще видиш. Ще боли газето малко. Не, изпусна го. Ще трябва да скачаш като луд, да спамиш като джобата и даш. Опа. Не рекламираме игри спокойно хора. Ама тази игра имах канала, аз просто съм. Ти в момента е... Змия! Клин, това ми е любимото. Човек, пусни се! Пусни се да се насилиш, пусни гогач. Опа. Ще ма да минути. Клин има змия. Мале, това ще е толкова трудно. Ти знаеш ли? Ти виждал ли си змия в YouTube? Не, аз падам. Ти виждал ли си Харалами добър как гледа змия? Опа. Не рекламирам никой. Как се минава? За малко да мина змията. Мале, аз се пукнах. Тази змия е... Опа. Кога ще се върнем след няколко секунди? Къде аз просто се килнах, ба си читър. Опа. Не е ли невъзможно? Не е верно. И те белите блокчета ли е? Аз го направих. Къде аз го направих? Изи. Чакай аз да се опитам. Чакай, че само косите останах. Това не е ли трудно? То няма как да се качиш. Ама къде не? Но то ти падаш на вратата. Къде не, това спадна. Аз не знам как се скача. Чакай малко. Чакай малко. Ще направим креатив за малко. Виж. Да скачаш трябва. Това е бута като селялин, бе! Това е бута като селялин! Виж ми, Клини, гледай. Клини, гледай ме. Клини, гледай ме. Чакай да дойда, че съм слаб. По-добър съм от тебе. Гледай. Давай. Какъв дюб, пале. Ти там системата ли бъдваш? Аз тук паднах на вратата. Не, аз паднах тук. Чакай. Да айде сам го мини. Сега ще го мина. Там нещо яко ли има? Макалин, тук има. Тук се връщаме назад. Не, чакай. Тук се връщахме назад. Виж, мини го, давай. Трябва да скачиш там и изкачаш. Не! Айде, борим ти го. Да. Какъв е това човек, бе? Влязва човек? Виж, ние сме пак тук на вратата. Ние бяхме тук преди малко. Не! Мале, колко сме прости. Сега трябва да минаваме змията.
Виж, ни бяхме тук преди малко. Не взимай чекпоинта. Не, просто се самоуби. Чакай, да. Ще минем по змията заедно, да. Ма тя змията... Не, няма заедно. Трябва да се бутаме само. Не, то няма бутане, той е изключен PvP мод. Не, вя. И какво има бутане? Чакай ме, ще ме изчакаш. Сме перспектитор, вие къде трябва има. Опа, нищо не казвам. Мале, ти минаваш ли я? Не, Оби ще кажа хората. Добре, кажи им, искам да видя къде се ходи сам. Що не мога да спада като луд? Защото не съм луд. Не, ма тази змия не води до никъде. Змията води. Добре, сега ти ме кажеш да минавам буквално. Уфрик, аз паднах като селянин. Какво? Ти си селянин. Това ще го би от него. Опа, нищо съм казал. Опа, и това ще го би от него. Опа. Не, няма да мютваме нищо. Ще мютнем гъза ти. О, яко, опа. И това ще би от него, така. Всичко ще не би от мен. Всичко. Как паднах като селянин се пребих, ти казвам. Ман, къде трябва да си ходи, не мога да разбера. Ба ти, къде си, бе? Ти си... Опа, сам. Не мога да разбера къде трябва да ходя. Но къде си ходи там. Ти докато се посиваш. Добре. Маня, Добре, да си. видим змията. Как паднах като селянин бъсен. Ела. Много си слаб. Не съм, ела. Ела, телепортни се към мен. Не, просто се килони, това е. Не, просто... Няма да се спавнеш там. Спами. Чакам те да тръгна в начало. То тръгна, Оби. Тръгвам, ти няма да можеш, май. Аз спанах като свиня, опа. И така, както в училище. Къде като Парите посветват ли се? Къде само следващия чекпоинт, ако изобщо успеем да отидем, ще свършим видеото, защото са малко дълго май. Добре, ще правим втори епизод. Който Да, няма не да бъде сега. качен днес. Може и сега да го направим, но знае дали се качи. Тази змия ще не тръгва. Тръгна. Бързо да мина и аз. Аз падах като селянин пак, бе. Ти си много... Не съм, по-добре съм те. На къде трябва да ходя? Къде трябва да ходя от тази Стой змия? там, не влизай във вратата. Ако влезеш, си бъгна. Добре. Айде бе, селянчето мъс... Опа. Човек падам като селянче. То ти си такъв. Благодаря. Опа, имах позиция телепортването, не за обидата. Виж тука? И сега трябва да се метнеш като свиня. Не трябва. Виж сега, то няма друг начин. Няма бе, човек. Трябва от някъде да се метнем като Ето свини. аз се метнах като свиня. От тука на тука. Тука там е невъзможно.